Здравейте хора, аз съм Артилерия БГ. Днес снимаме на Майнкрафт самотно оцеляване сезон 1, епизод 3. И имаме нов гост, казва се Череп БГ. Само че той ще играе на Assassin's Creed, няма да играе с нас на Майнкрафт. Прошу му да го чувате. Кажи нещо, бе, Череп. Какво да кажа, просто игра с сега, не мога да говоря. Да, съжалявам, той... Ама все пак го чухте, нали? Добре, айде започваме. Изтеглях си нова Майнкрафт 0.15.7 0.15.7. Само че да ви кажа, тук чук баджията. Чега побеги, няма да го качи толкова, просто играе за забава. Защото му казах как да се изтегли. И добре, започваме, само да... Мале, каква катана взех. О, браво. Мале, ще ги кърта. Толкова да изпълнявам мислите. Ето така. Малко по-забавно ми е. Отказах епизод 3. На здраве, Череп. Мерси, Артилерия. What? Къде само е? Не мога да видя нищо. Мале, колко кила направих. Постоянно през една секунда ги килва. Само някакви с пушки. Фащаме единият. Отрязвам му гърлото и го използвам като щит. И те стрелят и аз само пърлих меча. Скочих и ги разкритих и тримата. О, браво. Само ще снимам малко. Окей. Може да кажеш и бахи колко яко. Добре, някой такива може да кажа. Хора, гледам, ако чувате едно трякане, такова. Някакво такова. С трябва да не го правя само с пръсти да го правя, но това зависи. Това е търгането. Гледам. Взех пушка. Между другото, ако сте гледали клипа на епизод 9, ще знаете, че сме събрали бая материали. Така много смотно е. What? What? Чакайте само. Минах ги мисиите. Минах 3 мисии. Това ми се прецака за... Вау, прецака ми се. Куда набрал? Аз мисля да играя друго. О, да, бай, стана. Бе, какво ще играеш? Не знам, Майнкрафт сигурно. Може Майнкрафт да играя. Давай, бе, кой те е спрял? Ще играя сигурно Еглас. Давай, бе, да пускай. Вчера появя малко разбирателства. Дали го купирам или не, но все пак да си знаете, аз го познавам в реалния живот, не съм. Нали бе? Познаваме се от вече 1-2 години. Бяхме малко скарани за повечето от 1 година. Някои такива. Затова
Аз съм един от неговите абонати. Хора, Алекс забрави Артилегия забрави да каже да се абонирате за мен, снимам доста на Майнкрафт. Да, наскоро беше качил Да, 11-ти епизод, нали? 11-ти епизод на оцеляването. Minecraft Survival, епизод 11. Аз всеки епизод им казвам да се абонират. Да. Лайквайте и ще пускам още клипове. И за мен така, не само за него. Както съм написала в моя YouTube канал, абонирайте се за мен, за да пускам още клипове. Във втори сезон най-вероятно, но ще видам, се опитаме да играем заедно с черепа. Това е само най-мъничко, което може да направим. Да се опитаме поне да снимаме клип с нас двамата. Между другото, клипа! Шит. Аз си чита в телескопа. Ело тук на чисто да се биме! Ело. Наскоро разбрах как да се бие с клипа. Аз си чиста телескопа, в нас имам да гледам звездите. Тук изкопах яма, нищо не сте видяли. Днеска ще направим джакузи. Да, и аз да влезна, не може ли? Да, и аз да се поплиска малко в джакузи. Не може, нали нямаме едно такова. Абе, имаме едно специфично нещо, което не може да го направим. Всъщност можем, но той няма на това, на неговия си телефон. Въпреки, да, това е, между другото, изтеглих си, това е компютърната версия, само че на телефон, много странно наистина. Само дето на тази версия не може. Да, не може да отиш Ендердако, но това е единствено нещо. Иначе както виждате, имам подобрение, убих овца и взех това. И взех една пържола овца. Да. И една вълна. Да, и една вълна. Между другото, той ми ги спечели. Беше ми на гости вчера. Да, вчера. Нали вчера беше, бе? Вчера и ми я спечели. Не трябва айдам. Да, само да ви кажа, че повечето къщи... Моите ли, бе? Да. Ги е гледал от мен. Да, къща специално, да. Да. Най-вече тая ми беше последния клип и той я видя. Най-вече от мен. Да, човек, наистина. И аз съм го казах, че ще копирам малко, но... Да, малко. Само цялата къща. Да, не ми е толкова голяма, и пък често не ми е толкова голям, колкото това. Ние ще си го правил зад кадър, хора, чийте го зад кадър. Не зад кадър. Тук каквото е. Отдея ви го каза. Добре стане. Аз днеска ще пусна клипът, когато го снимаш не зад кадър. Добре, оправдание. Добре, хора, Ще имам всичко. Добре, хора, няма да правим джакузи. Череп, нали можехме нали ми го правиш да мога да снимам повече дълго време, по-дълго време. Между другото, черепа е много добър реален живот. Повярвайте, направи ми това и сега няма да снимам по 15 минути. Айде, не са 12, айде. Така да ги наречем. Мога да снимам вече по половин час. Даже много повече. 1 час мога да снимам, ако пожелая, ако искам. Ако ти дадат. Не ми дадат. Казвам ти. Не съм наказана, бе. Казвам ти, господин. Хора,
да ви го призная честно, но Не казвам ти какво черепа в момента е до мен. Не си е махната зала, но затова е така. Е до мен. Просто ми е съсед. Ура! Аз сега съм с една панелка. Аз съм с втората. Отдясно! И сте остана дясно. А пък той е отдясно на мен. По главата. Кой ми се чупчука сега? Май той е отдясно на мен. Той е Алекс. Стига. Не. Аз казвам артилерия. Окей, какво казваш? Бай Пенчо. Стига бе, човек. Не се дръж така, бе. Окей. Нямам и храна. Мале, загазах с цялата храна. Няма да се държа така с едно бебенче като теб. Между другото, ние сме на едни и същи години, така че... Не сме. Да, ти си 2 години по-голяма от мен. 3. Ти на колко си, бе? Ти на колко си, бе? Гомньо. Ти си на 9. На 10. Ема си на 13. Не, ако искаш още малко се изкарайте на 55. 60. Намалявам годините. Окей, ще намаля. Не съм на толкова. 75. А така ще ги намаля и ще кажа, че съм на 155. Така ще ги намаля. Ай, човек, моля се, тихо малко, опитам се. Човек, опитам се да снимам. Окей, бе. За батко. Дай малко дълги зъби. Всякакво. Ще ма виниш. Да. Зарежат. Ще остави тази читка, че на тати му е така. Вземем той. Чекат. Един малък въпрос, че как се направи джакузито? Джакузи. А що не обична намери ли село изобщо? Не. Намери село и уби ендермена за нея перла и я направи така, че да можеш да намериш да провалчиш Майнкрафт, като убиш ендер дракона. С ендер дракона не може. Знам, бе. Приготви са с диамантени угъли. Дъма. Оле, хора, това ни... Напишете долу в описанието дали това място точно след моста дали е перфектно да направя една къща или изобщо какво да направя. Се чуда от много време. Просто махнах дърветата и сега е пустиня. Ето там ще направя ферма. Стига, бе! Това е да се включва в този клип и да се изакам на скедата на екарана. Да. Тихо е. Никой няма да го вижда, ама... Да. Ще пусна дърт. Тихо сега, бе. Тихо е. Хора, ако не сте ми виждали скина, това е. Кости. Това се смърчка. Бак слона. Поне си признай, че си дебел. Не съм дебел, бе. Дай съм клощав. Да, нали си. Ще кажа истинското име в ефир, ако не мъкнеш. Окей. Ти си шил сега. Няма, просто не може просто да мъкнеш. Моля са. Човек няма да го качи този клип. Окей. Моля са, Мариан. Моля са, череп мъкни. Моля, споменах ти името цели 10 пъти. Окей, Алекс. И че моето. Артилерия. Истинското име е Гошо. Пенчо ти е, бе, не лъжи. Шибвам са, моето истинско име е Алекс, а неговото Мариан. Окей, тогава ще ти изтига този клип. Не дей, бе. Моля са. И така или иначе няма да ти се качи? Ще ми се качи. Не ти го направи. Наистина ли? Оф. Айде, бе, наистина. Имаш 14 минути, Череп. можеш сега да го спреш и да слушаш. Наистина ли не ми го направи? Направи си го, ама няма да стави. Що? Просто го спри.
Защо? И хора, чао! Не, няма да приключвам клипа, докато той не се изплюи камъчето. Изплюи камъчето. Айде, Мариан. Окей, разкривам си го, ще си го направя. Стига да е толкова лето да ми кажеш истината. Направих си го. Ама няма да стане. Що? Защото не става, защото пише грешка. Сега ще пробваме. Хора, чао, ако не стане, ще го снимам клипа. Пак! Добре, че направихме нищо. То клип беше само сеанс. С духовете! Да, с духовете много. С баба ти. С баба ти. Баба ти Гануш. Пригоде. Чакай бе. Грешка! Грешка! Грешка. Добре хора, оле не ви ли приличам на великано, бе? Бе, чао, ако клипа се получи, абонирайте се, казвайте на хората да гледат. Абонирайте. Чакай, как да го покажем? Вижте каква голяма гъба намерих. Чакай, виж каква голяма гъба намерих. Гледай. Виж каква голяма гъба. Колкото мен. Стая. Айде хора, чао, абонирайте се, моля ви се. Чао.